Имотът ви има огледи, но няма оферти. Много собственици мислят, че щом има огледи, значи всичко е наред. Но това не винаги е така. Огледите показват интерес, офертите показват доверие. Ако хората идват, гледат и си тръгват без предложение, проблемът обикновено е в едно от тези три неща. Първо, цената не отговаря на усещането за стойност. Купувачът вижда имота, но не усеща, че цената е защитена. Второ, представянето създава очакване, което реалността не потвърждава. Снимките, описанието и огледа трябва да говорят един и същ език. Трето, липса на стратегия след огледа. Много сделки не се губят на огледа, губят се след него, когато няма правилна комуникация, аргументация и проследяване. Огледът не е финалът на продажбата, огледът е началото на преговорите. Ако имотът ви има интерес, но няма оферти, проблемът не винаги е на пазара. Понякога е в стратегията. Ако искате да разберете къде се губи интересът към вашия имот, свържете се с мен. Аз съм Евгений Златев от Топ Имо.